вечер и от мен, Николета Лозанова. Сигурна съм, че страстите във фермата ще продължат да вълнуват цяла България, но сега е време да се потопите в света на богатите и известните. Започва Папараци. Тази вечер в Папараци. Един танц на Лора Караджова ще предизвика вълна от коментари. Хип-хоп или фолк-звезда е Гери Никол. Ухажорките на Криско, морската ваканция на Кали. Една мистериозна майка на 15 септември. Мамалев в култова роля на плажа. И единственото интервю на Антония Петрова за края на брака й. Подадох му база развод, преди доста време. Така че разводът ми е в процес. Това е лично мой избор. Преди всичко това обаче, Селфи Нюс. Селфи Нюс. Грозните новини от реалния свят, поднесени върху красиви снимки от света на миските и фолк певиците. Плащаме спешно 400 милиона евро на Русия за АЕЦ Белене. Абе вие нормални ли сте? Анджелина и брат Пит се развеждат, а вие ни занимавате с глупости. Огромни пепелници поставиха на входовете на училищата във Варна. Е хубава работа. Е който не пуши, как ще влезе? Митов, ще оценя, ако Москва се разграничи от Толстой. Ехо, как ще се разграничат от Толстой? Той е писател от средновековието и се казва Толстой, защото книгите му са много дебели. Цената на петрола слезе под 46 долара за барел. Пазарът е пренаситен. Абе, Фики и Преслава са били на една сцена заедно, а вие премълчавате. Амън от вас. Айде, шус по презалките. Колеги, интересните неща в папараците първо предстоят. Нека не губим време и да започнем с култовата рубрика «Фундаменти». Уважаеми зрители, от името на многохилядния екип на папараци искаме тържествено да обявим и приветстваме най-добрата кандидатура за президент на Република България, издигана някога. Николета Лозанова. Номинацията е издигната от независим инициативен комитет. Признаваме си, на нас никога нямаше да ни хрумне, защото Николета е доста ангажирана, не за друго. Но сега виждаме перфектната й кандидатура толкова ясно, че си казваме: ами да, това беше просто въпрос на време. Пред България се отваря уникалния шанс да има жена президент. И то каква? Казват, че президентът у нас има само представителни функции. По-представителен от Николета не се е родил и няма и да се роди. Ще имаме най-елегантния, най-модерен, най-инстаграмен, най-магнетичен, най-желан президент. Николета има всички качества да оправи тежкото международно положение, да сдобри изтока и запада, да реши мигрантската криза, както и да си направи селфи с Путин и Обама. Николета е и перфектен главнокомандващ, че кой войник не би е последвал с цената на живота си. Браво на господина, че се е сетил. Само не разбрахме защо Владимир Кузов завица на Николета. За да ги харесват малки и големи ли? Както и да е, да живее България с Николета напред! Лозенът е меката на забавленията по Южното Черноморие. Понякога обаче страстите в морските клубове там така се разгарят, че жълтите таблоиди пишат с месеци наред. Вижте за какво говоря. През последните години Лозенец се превърна в една от предпочитаните дестинации за родния артелит. Както ви показахме и миналата година, тук изобилства от звезди, а купоните превърнаха малкото родно селце в българския вариант на Сен-Тропе. И като стана дума за купони, няма как да пропуснем този, който заформиха култовата банда Абсурд. Часът е малко след полунощ и на сцената на морския клуб се появяват те – Бад Венци, Ицо Хазарта и Буч. Заведението се пука по шевовете от фенове на групата, които са дошли, за да ги чуят наживо. Клубните изяви на Абсурд гарантират емоции. Ето защо не сме изненадани от цялата суматоха около тях. За момент обаче ще изместим вниманието си от групата, защото неволно друга звезда се превръща в главен герой на вечерта – Лора Караджова. Певицата е с компания в същия клуб и видимо се забавлява. Още преди да се излезли колегите и на сцената, тя се откроява сред присъстващите с бурни и изкусителни танци. А през следващите минути ние само ще изложим сухите факти, без да прибягваме до анализи, предположения и хипотези. Вижте защо. Купонът с Абсурд е в разгара си, когато на сцената излиза вокалистката й, Мария Драгнева.
Половинката на Бад Венци от няколко години изпълнява заедно с момчетата женските вокали на техни хитове. В това число и такива, които са с участието на самата Лора Караджова. Това видимо не се нрави на блондинката, но въпреки това тя запазва добрия тон. Интересната ситуация за нас обаче започва в момента, в който Абсурд слизат от сцената. Тогава се качва самата тя, Лора. Но не за да изпълни песен от своя репертуар, а за да потанцува. И то вижте как. Ще направим следното уточнение. Лора е атрактивна жена и звезда и за това е оправдан интереса на мъжката аудитория. Първият морски гларус, който се лепва за нея, бързо е разкаран от охраната на заведението, а и видимо самата певица не му обръща внимание. Веднага обаче на фона се появява втори, момче с спортен свитчер с качулка на главата, който държим да отбележим, че въпреки мозайката на лицето, не е мъжът, от който Лора има малка дъщеричка. Приятелка на Лора, с която я видяхме по-рано да се забавлява на масата, се опитва да възпре на трапчевия ухажор. Той обаче не се трогва от ръката й. Жената се опитва с жест да отдалечи и Лора от него, но не успява. Но в случая ще акцентираме само върху едно. И това е реакцията на самата Лора. Няма да я коментираме, просто ще повторим сцената, на която ставаме свидетели още веднъж. Клекнала на сцената с ръце на лицето, Лора за миг застава неподвижна. В следващия момент тя се взира в определен човек и се изправя, сочейки го с пръст. Това е диджея на морския клуб. Светкавично Лора отива при него, за да го помоли да пусне желаната от нея песен. Впоследствие певицата настоява да получи микрофон, за да изпълни нещо свое. Това не се случва и тя се връща на масата си. Връща се, но не сама, а с въпросния господин, пред когото преди малко тя танцува на сцената. Няма да гадаем за техните отношения, просто ще покажем следващите няколко ситуации, в които двамата продължават да танцуват и да си говорят. Въпреки че хората започнаха да се разотиват, видимо Лора не искаше да спира да се забавлява. Ние обаче ще се въздържим от коментар и ще сложим край на този материал точно сега. Слънчев бряг е предпочитано място както от родните знаменитости, така и за екипите от папараци. Няма как при толкова купони и фиести на плажа популярните лица да останат незабелязани. Другият въпрос е дали подозират или не. Слънчев бряг определено е меката на забавленията. Хора от цялата страна се стичат, за да се забавляват от Изгрев до зале Слънце. Купоните там не спират, а най-популярните български звезди ги правят още по-горещи. Но всичко по реда си. Ще започнем с най-актуалното име на българската музикална сцена през изминалата година – Гери Никол. Певицата, която не спира да провокира с ексцентричната си визия, е широко коментирана от своите почитатели. А ние ще ви покажем това, което на нас самите ни направи впечатление. Ще започнем с визията. Актуални афроплитки, силен сценичен грим и облекло, което видимо подчертава апетитните форми на звездата. Интересно защо Гери е решила да излезе на сцената с потури, които вместо да прикрият определени части от тялото, им поставят акцент, при това значителен.
Поздравяваме Гери за начина, по който се раздава на сцената, но се изумяваме от кръшните и движения. За момент екипите ни от папараци се чудят дали са попаднали в хаус клуб на брега на морето или в чалга дискотека в Студентски град. Защо ли? Ами заради ето тези танци на звездата, които силно наподобяват кръшен нашенски кючек в унисон с потурите й. Уверете се сами! А сега да пуснем оригиналния звук. И пак кючек. Пак оригиналния звук. На танцувалните умения на Гери ще завидят дори и фолк звезди с дългогодишен опит на сцената. Фактът, че Гери не спира да танцува по време на цялото си участие, ни кара да се замислим дали тя леко не послъгва феновете си, че им пее на живо. Дори звезди от ранга на Мадонна не издържат да танцуват толкова динамично и едновременно с това да пеят на живо. Съвпаденията с фолка не спират до тук. Макар Гери да е най-голямата звезда на R&B музиката у нас, тя използва типични за чалга певците похвати да екзалтира публиката. Гери успява да пее дори и докато си прави селфи на сцената, но за нас е по-важно да й обърнем внимание на следното. Като публична личност с много фенове, е хубаво да им дава пример с положителни размисли и страсти, а не с нецензурни изрази на английски език. И за да обобщим, участията на Гери Никол продължават едва 40 минути. Поради липса на репертуар, тя пее своите три хитови парчета по два пъти, след което започва да изпълнява песни на Бионсе, Риана и други R&B диви. И като говорим за Гери Никол, няма как да не се сетим и за Криско. Според последните публикации в жълтата преса, след като двамата бяха скарани заради факта, че Криско работи с конкурентката и Дарина, сега са се сдобрили и скоро Гери Никол ще е част от музикалната компания на рапъра. Звездата прекара цяло лято в Слънчев бряг, а статусът му на свободен мъж след раздялата му с фермерката Асе Капчикова повдигна един голям въпрос. Има ли нова жена до него? Търсене на отговора ще ви покажем следващите кадри. Изпълнителят е настанен в VIP сепаре със свои приятели. Още в началото на вечерта при него се настанява девойка, която много скоро започва закачливо да си играе с кичър коса. След това обаче до Криско цъфва нова дама. Тя се състоява доста повече време. Разговорите с Криско видимо я карат да не спира да се усмихва, а дори когато клубът е празен, двойката все още си гука на сепарето. Въпреки, че не са сами, а в компания, двамата определено предпочитат да си говорят един с друг, а не с околните. Дали пък това не е новото гадже на Криско? Можем само да гадаем, затова отиваме на ревю с Николета Лозанова и колежката на Асе Капчикова по фермерство Гери Дончева. Като чест гост на различни светски партита, Гери бе специално поканена на откутюр ревюто на модни прически на нейния близък приятел Любомир Николов. В заведение на самия морски бряг се струпаха десетки персони, за да проследят наживо последните тенденции при косите. Гери рязко контрастираше на фона на другите гости със своя стайлинг. Бодито, с което бе облечена, е за сума от няколко хиляди лева, а шапката за пореден път я отличи в тълпата. Моделите излизаха буквално от водата, като илюзията, която създаваха, бе на морски русалки. Специалните гости на шоуто бяха хитовия дует Венци Венц и Павел. Двамата излязоха на сцената малко след полунощ и буквално екзалтираха публиката. За съжаление, Павел не бе в компанията на своето гадже R&B дивата Михайла Филева. След ревюто на прически последва такова на луксозни дрехи, а водеща на вечерта бе Ива Екимова. Предвидливо блондинката бе заложила на ниски обувки, защото на такава сцена високите токове единствено биха и изиграли лоша шега. Кулминацията на вечерта бе нашата водеща Николета, която имаше честа да закрие бляскавото ревю.
звездата на това шоу. Госпожица Николета Лозанова. Специалният гост на Папараци тази вечер е мисис Русия Антония Петрова. Тя е заставала няколко пъти очи в очи с Кристина Патрашкова за своите изповедни интервюта. Сега обаче поводът е по-различен. Чуйте сами емоционалната новина, която тя реши да сподели единствено и само в нашето предаване. Тя е една от най-ефектните жени у нас, а напоследък изчезна от публичното пространство, което породи множество спекулации и предположения. Какво точно се случва с Антония Петрова, ще разберем от самата нея. Антония, добре дошла! Здравей, Криси. Казах, че напоследък изчезна и действително не си давала доста дълго време интервюта. Какво става? Подадох молба за развод преди доста време, така че разводът ми е в процес. Това е лично мой избор. И това е, обявявам го тук и сега при теб, тъй като вече започнаха доста спекулации. Да. Хората не ме виждат в компанията на моя съпруг, бивш вече. И оттам нататък тръгват какви ли не наистина спекулации и статии в медийното пространство. Като искам да кажа, че решението за този развод е изцяло и категорично мое. Александър е против. Той не желая да се развеждаме. Да. В никакъв случай не е замесен трети човек. Нито от моя страна, нито от негова страна. Изневяра няма. В Александър съм абсолютно сигурна за тези 10 години, че той наистина много ме обича и до ден днешен. И в никакъв случай няма трети човек замесен в развода. От доста време не живеем заедно. Спокойно мога да кажа, че са почти 2 години вече. А иначе от няколко месеца има и подадена молба за развод. Този развод ще бъде факт съвсем скоро. Ти ми каза преди малко, че Александър е против вашия развод, което да не би да създаде някакви усложнения. Ще може ли той да бъде по взаимно съгласие? До момента той не иска да бъде по взаимно съгласие. Аз провеждам така едни преговори да го убедя. Надявам се в крайна сметка да постъпи разумно и да го направим по интелигентен начин. Но дори да не пожелая да бъде по взаимно съгласие, аз съм взела решение за себе си категорично, така че това е моето решение. А оттам нататък какви отношения ще имаме, зависи от нас двамата. Аз много бих искала да запазя с него добрия тон и да бъдем приятели, дори да продължим някакъв вид общуване. Вашата сватба беше в Москва, а вие всъщност граждански брак в България сключвахте ли? Не, но регистрирахме свидетелството ни за брак, както се нарича в Москва, в България. И всъщност развода е под тази юридически. Ще бъде навсякъде, освен България и в Москва. Има ли някакъв шанс ти да преосмислиш решението си и евентуално да се откажеш от тази официална раздяла? Това е много дълго време обмислено решение. Аз съм конкретен и точен човек и доста отговорен. Но съм категорична. Конкретна причина, която така да е преобърнала отношенията, не бих казала, че е имало. По-скоро е натрупване или изразходване на отношенията. Не бих могла да ти кажа, да, ето поради тази причина ние се разделяме. Дали просто емоционално хората спират да се обичат, дали защото имат нужда от нова страница, нова енергия около себе си. Не случайно се казва, че двама души са заедно, не когато гледат един в друг, а когато гледат в една посока. Аз просто започнах да гледам по съвсем различен начин на живота от него. Това е мой избор, аз да бъда сама. Да се разведа. И всъщност мога да ти кажа, колко ти банално да звучи, че в момента съм изключително щастлива. Наистина много искрено вярвам да успея да предам тази енергия на зрителите и да кажа, че аз никога не съм била по-щастлива. Дори самата не го очаквах. Това може да прозвучи малко обидно за Александър. Ти си щастлива, защото си имаш възможност да направиш някакъв нов избор, търсиш нещо конкретно.
Как си го обясняваш? Включително и това, аз нямам нищо против и той да бъде щастлив. И всеки да... наистина аз му желая щастие и ако той може да го намери с някой друг, прекрасно. От години не съм се чувствала толкова щастлива, колкото в момента. Толкова в хармония със себе си. Някак си намерих центъра на тежестта си. Чувствам се добре и изпълнена, дори сама със себе си. Може би, защото дълго време обмислях това решение и имаше нещо, което не ми даваше мира. И сега, когато го направих, се чувствам много доволна и горда. А няма нищо по-хубаво от това да си удовлетворен от себе си. Кое е последното, което ти каза на Александър? Ото няма последно. В смисъл, вие продължавате да общувате? Ние продължаваме комуникация. Той продължава да ме търси и да ме моли да размисля. Аз казвам и казах, че съм категорична. Вече от тук нататък как ще продължат нещата и нашите взаимоотношения не може да зависи само от мен. Аз съм изключително добронамерено настроена и съм готова да продължа в този дух. Как ще се развият отношенията натам, зависи и от него. За мен е важно да кажа, че аз няма да давам повече интервюта, няма да ме чуете да кажа лоша дума за него, но държа да кажа, че каквото и да прочитат хората, не съм го казала аз. Защото ще почнат да се търсят причини и причината няма да я намерите. Със сигурност обръщам към жълтите медии. За мен наистина е важно да се каже, че това, което казвам тук и сега, това е истината от първо лице единствено число и няма да занимавам хората с моят личен живот. Защото не смятам, че е чак толкова интересно и смятам, че това е грешка, която съм допускала до момента. Веднага след рекламите Мамалев, Кали, Деси Цонева, Михайла Филева и Павел и единственото интервю на Антония Петрова за края на брака й. Първият учебен ден носи емоции за всички майки и техните деца. Звездите не правят изключение и се стрепят очакват 15 септември. Колеги, нека видим кои популярни майки попаднаха пред обективите ви. На 15 септември, както стана вече традиция, ние обикаляме родните школа, за да изпратим подрастващите в поредната година от тяхното обучение. И така, този път обект на нашето внимание е италианския лицей. Сред нормалната обстановка от родители, изпращащи децата си до прага на класната стая, забелязваме черна фигура с качулка. Разбира се, нашето внимание е привлечено и ние се насочваме натам. Черната фигура толкова бърза, че направо подтичва. Само след секунди любопитството ни е възнаградено и качулката пада. Оказва се, че това е Деси Цонева, която придружена от охрана бърза да изпрати отрочето си на училище. Тя обаче не изчезва от погледа за момент. Докато я търсим, попадаме на моделката Ирен Онтева и нейния син Кристиян. Както се вижда, и двамата са предпочели белия цвят за този специален ден. Сред звездните родители откриваме още Амебата и Мариана Векилска. Забелязваме и политика Делян Добрев, който видимо много бърза да излезе от училището. Причината се оказва повече от прозаична. Забравен букет, задължителен атрибут за всеки мълчуган на първия учебен ден. Минути по-късно отново попадаме на Деси Цонева, която е клекнала до наследника на фамилията. Тя обаче прави знак с ръка да не снимаме и го прегръща в стремежа си да го използва като прикритие за камери и обективи. Деси отново прибягва до черната качулка с надеждата, че няма да бъде разпозната. Така обаче единственото, което постига, е привличането на още повече внимание върху себе си. В компанията на охраната си, тя се изправя и тримата започват да мислят план за измъкване от училището. И така, отново с черната качулка на главата, придружена от двамата мъже и под погледите на събралите се родители, Деси си проправя път и напуска района. Нейната майка и съпруга на покойния Димитър Цонев, Мариана, остава в училището неотлъчно до своя внук. Момент, който умилява всяка баба, да види своето пораснало момче. Интересът към Мариана обаче бе много голям, което видимо я смущаваше. И тази година Ани Салич спази традицията да изпрати своите деца на училище.
Изненадани сме обаче защо не беше в компанията на съпруга си Бранко Салич, а в тази на половинката на Мариана Векилска Симо. От известно време половинката на Майя Крум Савов се труди в реалитито Фермата. Ето защо тя сама изпраща децата си в първия учебен ден. Това, което можем да кажем със сигурност за нея, е, че тя бе една от най-стилно облечените дами в целия училищен двор. Време да ви покажем коя фолк-звезда попадна пред обективите на папараците на луксозно яхтено пристанище в компанията на своя любим и малкия си син. Това е Кали, разбира се. Поредната разходка в района на Марината на Свети Влас ни предоставя шанса да попаднем на фолк-певицата Кали. Звездата е в компанията на най-малкия си син Александър и половинката си Влади. Изненадани сме от автомобила, в който ги локализираме, което автоматично ни кара да се замислим дали семейството няма нова придобивка. Луксозният кабриолет драстично контрастира на фона на малката градска кола на фолк-певицата. Вниманието ни обаче е насочено към друго. Слизайки от колата, забелязваме, че Кали държи детето си на предната седалка. Ще си позволим един съвет към нея, въпреки симпатиите си. Мястото на Александър е на детско столче на задната седалка на автомобила. Това е за нейно лично спокойствие и негова безопасност. Следва поредната изненада. Крайната спирка на семейството. Моторна лодка, паркирана в непосредствена близост. Логично възниква въпроса дали тя е тяхна собственост, взета под наем за морска разходка или е на техни близки познати. Половинката на Кали се залавя, че връзва с въжетата и скоро заема капитанското място. Заключението, което можем да направим, е, че Влади вероятно притежава разрешително да управлява морския съд, а на Кали и предстои един прекрасен ден сред морската шир. След близо час обиколки и залива на Свети Влас, семейството акостира отново на кея, за да се отдаде на вкусен обяд в едно от ресторанчетата до брега, за да възстановят силите си. А следващите кадри буквално биха умилили всяка майка и дори редови папарак. Не след дълго семейството е отново в своя автомобил, а интензивният трафик в морския курорт е причината да не успеем да ви покажем и следващата им спирка. Колкото и вълшебна да бъде една красива история, тя винаги има своя край. Чуйте разказа от първо лице на Антония Петрова за края на нейната приказка и новото начало. Преди време ти ми беше казала, че ще решиш да имаш дете от човек, в когото си убедена, че искаш той да бъде действително бащата да. На детето ти. Дали заради това, че не си била сигурна, че той нямате дете и дали ако имахте и щеше да вземеш това решение. Да, точно така. Аз нямаше въобще да създам дете, ако не съм сигурна. Да. Така че това, което с теб сме си говорили, е точно така. На същото мнение продължавам да бъда. По тази тема също има много спекулации. Да, не случайно питам, да, за да се изяснят нещата. Да, и нека кажа, че аз до момента нямам деца, защото не съм срещнала подходящия мъж, от който бих искала да рода дете. В момента, в който го срещна, веднага бих искала това да се случи. Естествено, ще изчакам някакъв момент на опознаване и след това, когато съм сигурна в този човек, то бих искала да се случи, но не на всяка цена. Много съжалявам, че в днешно време има много жени, които опитват да обяснат собственото си съществуване с дете или се опитват по някакъв начин да ангажират мъж с дете. Аз не съм такъв тип. Аз съм достатъчно самостоятелна, борбена и в никакъв случай не бих създала дете по една или друга причина. Бих го създала само ако сметна, че този мъж е точният човек, че го обичам и че бихме искали да живеем заедно и да имаме семейство. Надявам се това мое дете да има баща завинаги. Но Александър е човек, от който не съм взела решението да имам деца. За това не съм имала. Няма никаква друга причина. Да. Е важно да го отбележа. Надявам се да срещна този човек и да. Пожелавам ти го, разбира се. Ти много държиш на мнението на своите родители. Те са много важни хора за теб.
Подкрепиха ли те в това твое решение? Те ли са ти така най-голямата опора? Защото така или иначе, това е сложен момент, когато се разделиш човек, с когото си била толкова дълго. Да, подкрепиха ме изцяло. Не бих казала чак толкова, че се зарадвах, но по-скоро ме подкрепиха положително, така да се изразя, защото те никога не са смятали, че Александър е подходящия човек за мен. Това не си го казвала досега. Да. Ти не проля ли поне една сълза? Ама как да пролея сълза, при условие, че аз съм го решила това? Всъщност, ако аз бях изоставена или на мен бяха поискали развод, тогава може би щях да пролея сълза. Но как да пролея сълза при условие, че това е лично мое решение и сега се чувствам по-добре от преди, напротив, аз се радвам. Знаеш ли, преди години, когато бях по-малка и съм гледала някой филм, в който хората празнуват развода си. Винаги ми е било много странно как можеш да празнуваш развода си. А сега стигнах до момент и етап в живота си, в който аз бих го празнувала също. Тоест, замислям се дали съм в момента, в който документите вече са изцяло финализирани, дали няма да направя по-голямо парти за развода си, отколкото сватбата. Когато говоря с някой мой приятел и казвам, аз се развеждам, повечето хора реагират все едно, това е някакво нещастно събитие. За мен е точно обратното, това е щастливо събитие, защото аз сега се чувствам по-добре, а не е ли това най-важното? Не забравяйте, че живота е прекалено кратък, за да правим прекалено много компромиси. Естествено, че брака, ти самата знаеш, е вид компромис. Но ти трябва да знаеш с какво, доколко и до кога можеш да направиш компромис и с кое не би могъл да направиш от собствените си разбирания и принципи компромис. Тогава вече по-добре да се разделите и всеки да бъде щастлив с който пожелае, защото е изключително глупаво да робуваме на общественото мнение, предразсъдъци, порядки, а не да гледаме ние да сме щастливи. В крайна сметка, ако имах дете, дори тогава може би не бих се замислила. Защото не е ли това най-важното, детето ти да те вижда щастлив или ти самия да се изпълваш със щастие всеки един ден? По-добре наистина една жена да е самотна, но да е щастлива, имам предвид без мъж, за да даде любов и щастие на детето си. Защото когато едно дете вижда нещастни двамата родители, макар и заедно, то само ако също няма да бъде щастливо. Така че ако имах дете, дори и това може би не би ме спряло. Камо ли пък когато нямам. В следващото видео ще видите две от емблемите на българския театър – Георги Бамалев и Христо Гърбов. Сигурна съм, че предстоят много забавни моменти, защото макар и извън сцената, актьорите винаги са в роля. Царево е поредната спирка от морската обиколка на екипите ни от папараци. Театралният фестивал Арт Поток е в разгара си, а сред звездите, които представляват интерес за нас, са легендарната Татяна Лолова, Малин Кръстев, Христо Гърбов и Георги Бамалев. Площадът на Китното краче е пълен с туристи. Един от тях обаче се набива на папарашкото ни око и как няма, след като цяло Царево се изреди да се снима със своя любимец – Христо Гърбов. Актьорът е пред театъра на грачето и очевидно презентира лично постановката си фенове на своите фенове. Дали пък Христо Гърбов не се е превъплатил в ролята на малкия билетопродавач, можем само да гадаем, но искрено се съмняваме, защото почти не му остава време за това. С него е и съпругата му, режисьорката Иглика Трифонова. Явно двамата съчетават полезното с приятното, като обединяват професионалните си ангажименти с семейната морска почивка. Най-после любимецът на публиката успява да се откъсне от навалицата, за да се види със свой познат в лицето на бизнесмена Димитър Тодоранов. Разговорът им е дълъг, но на каква тема не можем да разберем. Видяхме само сериозни физиономии, което предполага и сериозен разговор, въпреки комичните роли на Гърбов. Прекъсване с цел запознанство и нов разговор, но така са големите актьори. А феновете преди всички останали. Продължаваме на морско театрална вълна с една от легендите на българския хумор и сатира – Георги Бамалев. Локализираме любимият български актьор на поколения. Много по-приятна обстановка – на плажа със своята съпруга. Не след дълго двойката избираме стенце за релакс. Като истински джентълмен, Бамалев донася Барбарони за себе си и половинката си, а през това време тя грижовно оправя багажа.
актьорът решава, че вече е крайно време да захвърли дрехите и задръжките, за да се потопи в прохладната вода. Прелюбопитен е факта, че до този момент никой не разпознава родната звезда и той може да се наслади пълноценно на почивката си. А тя включва парещо слънце, което гали тялото на звездата, лежерни разходки по морския бряг, стремглаво взиране в необятната шир и един-два инцидента като този. Причината за разходката не е показване пред плажуващите или търсене на нещо конкретно, а едно очакване. Мамалев изчаква жената на своя живот да се присъедини към него. Както в семейното русло, така и във водата двамата са рамо до рамо. В прохладата на морските води Мамалев намери време да си побъбри и с двама мъже. Разговорът явно бе на мъжка тематика, защото половинката му се отдалечи в страни от групичката и ги остави насаме. При поредния си престой във водата, той не бързаше да навлиза навътре в морето, въпреки че показа, че може да плува, а спокойно се заигра, правейки звезда, гъба или както там се нарича тази поза с разперени ръце по лице във водата. И още безкрайни актьорски етюди, които ние трудно можем да определим с дума. Ето че родният театрал най-после бе разпознат и се присъедини за кратко към компания в близкото заведение на плажа. Интересен е фактът, че забелязахме звездата да вади пари от портфейла си, за да ги даде на съпругата си като типичен джентълмен за поръчаните от нея сладки изкушения. А ние се изкушаваме да заключим, че Мамалев е гениален не само на сцената, но и извън нея. Защото у нас се появи спонтанната асоциация, че гледаме незабравимия Георги Калоянчев в емблематичната сцена на Алековия Байганьо в градската баня във Виена. Уви, обаче това си е плажът на Лозенец. През септември има толкова много светски партита, че понякога звездите се чудят кое от тях да посетят. Има обаче и такива, за които всички се надяват да получат покана. Точно като тази за партито на BTV по случай новия телевизионен сезон. Есенният телевизионен сезон на BTV събра любимите водещи от малкия екран на грандиозно парти. Сред гостите изпъкваше кмета на столицата Йорданка Фандъкова. И този път тя не изневери на своя спортно-елегантен и изискан вид и бе лично посрещната от директора на телевизията Павел Станчев. Омбудсманът на републиката Майя Манолова бе избрала синя рокля и кремава чанта за събитието и заразяваше със своята усмивка. Продуцентите Магърдич Ховаджиан, Андрей Арнаудов, Димитър Митовски и Никото Парев използваха партито, за да демонстрират перфектни приятелски отношения, въпреки острата конкуренция между тях. Едно медийно парти няма как да мине без надзора на Георги Лозанов в компанията на своята съпруга. Това бяха само част от гостите, но нашето внимание бе привлечено от едно трио. Певицата Михайла Филева, нейният приятел Павел и четириногия им любимец. Двамата за пореден път демонстрираха колко са щастливи заедно. Павел дори хранеше своята половинка със специалитетите, подготвени не от кой да е, а от журито на MasterChef. Уловихме Филева и певеца в доста интимен момент. Въпреки че връзката им не е отскоро, тя се притеснява, както видяхме, от прекалена интимност на публично място. В крайна сметка Павел успя да си открадне само една целувка по бузата. Дуетната му половинка Венци Венц пък не спря да си играе цяла вечер с играчка от конструктор. Дилов син пристигна в компанията на русокоса красавица и още с влизането си позира за снимка с победителя от първия сезон на фермата Райно и майор Василев. Певецът Орлин Павлов се забавляваше с приятели, точно както и колегата му Любомир Ковачев. Юксел Кадриев едва си проправяше път през тълпата, а Цветанка Ризова обра овациите на колегите си заради избора на своя ярко-червен туалет. Колко и какви финансови претенции има Антония Петрова при развода си?
Антония Петрова е на нов етап в своя живот. Етап, за който тя избра да говори само и единствено пред Кристина Петрашкова. Вижте. Как ще отговориш на всички тези хора, които са твърдяли през годините, докато ти беше с Александър, че си с него заради неговите финансови възможности, заради кожените плата и скъпите бижута, които ти купуваше, заради екскурзиите. Имаш до другото в тази връзка, ти ще имаш ли някакви финансови претенции при развода? Това е абсурдно. Всички хора, които ме познават и ни познават, ще знаят много добре, че това не е така. А на широката аудитория аз нямам какво да обяснявам. Вече всяко едно мое действие показва, че не се вълнувам от това какво хората мислят за мен през годините. Вълнувам мнението само на определен тесен кръг от хора, а те много добре знаят, че това, което казваш, не е така. Да. 10 години още веднъж казвам, аз съм била с Александър, обичала съм го. Той е бил най-близкият ми човек, била съм много привързана към него и това е изцяло мое лично решение. Ако съм се чувствала толкова добре в този брак, аз щях да остана в него. В момента се чувствам много по-добре. Тоест, моето решение да еднолично, изцяло и категорично мое да подам молба за развод, обяснява, че това няма как да е така, което отговаря на твой въпрос. Материални претенции към него няма. И не желая да се облагодетелствам от този брак и съответно от този развод, което пак отговаря на въпроса ти. Абсолютно да. Но факт е, че ти си живяла и живееш луксозно, в което няма нищо лошо, но луксът обсебва. С лукса се свиква. Ти притесняваш ли се, че при една бъдеща връзка, ако се влюбиш в не чак толкова богато момче, това може да бъде някакъв проблем? Аз от две години... Не, това не е проблем за мен. Аз от две години съм абсолютно сама. По мое желание, аз не съм получавала никаква финансова подкрепа от Александър за този период и се справям абсолютно сама с живота. За мен е важно моята лична свобода, щастие и начинът, по който се чувствам в момента. Това, че лукс обсебва, не съм съгласна. Аз съм била и с много и с малко, за мен това не е проблем. Аз живея в момента добре и за мен моят вътрешен мир, спокойствие и хармония са много по-важни от материалното ми благосъстояние. Бих казала, че живея добре. И още веднъж казвам, издържам се и се оправим сама с живота от доста време насам. Когато човек се раздели с някого след дълга връзка, става малко по-скептичен, по-внимателна ли си в отношенията си с мъжете? Да, мисля, че съм по-внимателна. Избора и критериите, разбира се, изглеждат по по-различен начин. Но това идва от живота, който съм живяла до момента и от моето вътрешно възприятие. Така че не бих казала, че толкова има общо с живота, който ми е предлагал Александър. Аз съм абсолютно наясно със себе си, знам какво търся така образа, който се е формирал в главата ми, съществува. Така че мисля, че знам какво искам. Той, между другото, наясно ли е, че ти днес